Ето вече снимам. Покрени! Добре. Айде, Сергей. Ай, заши сега. Защо 8 пади си. Айде, давай напред. Напред и напред. Бата, къде хода иначе? Напред, айде. Напред хода! Малица, то ще ни бе влиза. Добре, след тази бележка, къде ще дирим? Бата, не знам, най-не там. Виждам това. А той ние трите с коли, не онова дебелото тръба. Да, бе, тръбата. Ето, виждам я. Аре, някай. Някай, човек. Бе, чекайте, бях. Опа, да. Аре, лакач. Мухни. Сега заобиколим. Да, бата играл с Абе, играл с дрънци. Леле, сега ще ни бе майката. Сега ни бахаме. Не бе, чакай да, искам да увелича звука, Няма бележка. Пътя има, няма. Колко пъти обиколиш? Пътя, колко пъти обиколих вече? Май няма. Няма, заеби, дай. Арена там е. О, господи. Опа, връз се дърво. Baby, I'm wasted. Чакай му ограда, бата, чакай. Чукай му ограда. Опа, стой. А ще дадем пица, господи. Да, бе, бата, ще дадем тук му пица. Окей, успокой се. Ще трябва, ако снимам това някакво. Но той ще ни бе в газа, бе. Бате, той винаги ни е бе в газа. Това е следър, защото той е краля на аналното някакво. Това беше много. Мислиш ли сериозно? Някакво да, чакай. Защо го повтаряш някакво? Не знам. Господи, къде си? Оле, къде ме спъде, не ме стискай. Хацицата. Искам да стигна до някъде. Опа, направих нещо. Така. Май не мога. Приближи. Къде? Кое? Стой, ето ги камъните. Fucking shit, зубите вече не се защитят. Да бе, аз някакво не се чувствам. Той ще му биш. чекай! Ето тук! Там ли? Да! О, добре си чек. Сега вече ни е бъл в газа. Тихо. О, това са уния. Тоня. Давай. Inside joke. Смисъл. Сега заобиколи. Не, няма да заобиколи, трябва да влезе вътре. Колко си груба. Ох, не ми си качи това сега. Не, ти си съм. В смисъл, устата ми е изтръпнала. Да, въртле. О, не, Стой. Тихо. Запази. Спокойно. Не повръщай моята, замилигена. Няма да повръщам. Окей. Стой. Така. Дай ми легена. О, фак. Няма да се обръщам. О, fucking shit, Видях се. Обърни се. Не, няма да се обръщам, да си уда. Видях се. Пати, видях се, ще обикли. Вижда страницата. Да, бе, знам. Мокни, виждам я. Внимавайте да прихвърнеш. Вътре ще влизам, вътре има страница. Ето, аз се виждам на водата. Какво врата, това не е страница? Ето, бе. Да, бе, това не е страница. А какво е? Това е това, смисъл почки са. Да, що светят? Защото светлината ги отразява. Верно, че не си, да. Оф, бате ме... Бате ме да ме е страх. Спокойно. Оф, ама бате, гледай! Аз гледам! Ама не гледай, защото ти гледам! Гледам! Окей. О, фак. Гледам! Не мога. О, страница! Бате, страница, намерихме страница. Сега не ще се обърнем. Да, бе, знам. Давай! Обърнах се, няма никой, моля те, чакай, да ме ударей! Обръщах се, няма никой. Добре съм, да, бе, знам, че не ги О, фак! Не, бе, не е там, добре сме. Да, бе, знаеш, какво съм направил?
Сега ако се обърнеш там, нали? Сабата не искам да се обръщам, защото някакви шатски филми, защото... И да, Ама това е ужасно. Мале, мамата. Мале. О, фак, виждам! Фак, виждам! Мога да не виждам, го вижда! О, фак! Виждам го. Да, виждам го. Не го виждам, някакво виждам. Някакво причина, защо не тичам, някакво когато трябва да тичам, не тичам. Нали не писаш някакво, Да, изобщо не тичам някакво. Окей. Я само малко потишкай. Там да свалим някой килограм. Да, бе. Пускай. Добре. Господи. Абе, колко страници имаме? Има 4. Не бе, 2 са. Абе, как 2 бе? 4 са бе. 2 са. 4 са бе. Също Така ще ли? кажа, че са 3. Сабата са 2. О, fucking shit, бе! Да бе, тия са да. Ще кажа fucking shit, да, бе! Тичай, бе! Бате, там има ограда. Тичай, бе! Ама, смисъл не мога да... Fucking shit, господи, Абе, си бате! fucking shit, Не бе! знам, айде ти викам Не знам. fucking бурото. Не бурото. бе? Ти викам fucking стената. Абе, ох. Сам е имал. Те сам е бака. Сега тук нещо има. О, fucking shit! Това е, бе, стига си! Ето тук бележката някаква. Не знам, някакво. Или на целата вана. Да, бе, знам. На вратата се. На вратата. Не. На врата. О, май Абе, стига си късно с това, бе. Някакво не е, тук че трябва да е отзад. Ако не е отзад, някакво ще е някакво на то. Шет! Взех бележката. Рън, виж, Рън, Форест, Рън, да, бе, 4, сега вече 4. Млъкни. Окей, разбрах. Добре. Така, Да. сега, бате, ако минем играта пияни, какво? Някакво ние сме бати. Ние сме бам. Ние сме, аз си, да. Не мога да се изкажем, ама разбираш, нали? Ако има, айде ба, на кои места ни остават бележки? Имаме някакво на уния стени 4-те. Да, бе, че аз не знам, аз това казах, отивай към fucking 4-те Да, стени. бе, да, брат, разбрахте. А по-друго какво? Ама на къде са О, на стените? тунел, помниш Да, ли? тунела! Бурето. Буре, бе, си Причина, не бе, нещо Не, като... причина, Да, буре, тунел. причина. А какво друго имаш още на Някакво един след джип? петата бележка. След петата бележка ни е баха под Да, именно след петата бележка винаги са тебе. Това е много шибано. Да, брат, сега ако се обърнеш и там, нали? Принципно да. Сега няма Fucking fuck. Няма никой. Сега, Някакво. О, не, пак сме там. О, не. я сега се обърни. Няма да се обръщам да вече. Не, бе, не съм го Да, бе, брат, фако. Защо запишила? Сигурни, че за... Да, бе, записваме. Защо ме червено, че записвам? Това е друга къща. Не, това е същата къща. Трябва да минеме. Трябва да ми... Факи пам. Хопи, Ние се слушаме езика. обичам, що ме с теб, да Записваме, не знаеш. всичко знай. И кръщика се я събличай, О, брат. твоя съм, но като чужда ме желай. Да. Ти си моята слава, бе! Чакай. В смисъл не чакай. Някакво не. Падам май- си почти по съм теб, сигурна. ужасно. Млък. Почти съм сигурна, че там има бележка, ама чакай. О, това е тунела. Това е тунела. Фак. Оф, не ми пипай, че ме знам. Филмираш ми, не ми пипай. Да би ми държиш да се филмираш. Да, филмирам се, не Да, ми бе, пипай. спокойно. Зъбите. Някакво- Окей, и аз някакво венеца нещо ще сме задния баха, мамата. Да, брат. Там е. Не е там. О, мака, тук има бележка. ама О, фак, взехме я. Имаме 5 бележки вече. Таня, Ши музиката. О, бате. Аз нищо не чувам, обаче Абе, слушам. бате, музиката си Аз чува нищо не чувам, обаче Някакво слушам. трябва да го чуеш, защото иначе това е някакво филмирате допълнително се ще. Да, бе, Знам. О, бате, че ще се прави. не, Да, какво? леко, бавно. Бавно. Ама аз не мога по-леко да хода. Ой! Чакай, всичко ок. Абе, не се мърни толкова рязко. Ама, в смисъл не, аз опитвам се не се мърдам принично. Бате, ох, всичко ми е изтръпнало. О, шит, тук има, О, фак, тук има ограда. Фак. Шит. О, не. Тичай. Знам да тичам, да. Тръгвай, тичай. Тичам! Абе, тичай, бе. Опитвам
Какво да спра? Иска да кажа, стига спри, обаче Няма спри. да спра. Няма да спра. О, не ме стискай. Си се стискай, ако искаш да всякакво. Не стискай, в смисъл, стискай, ако искаш. После ям толкова много пица. Някой представи си... Може да получи. Представи си, да, именно, че Слендър е изпитанието и като минем изпитанието ядеме пица. Айде, минавай по-бързо. Да. О, окей. Музиката някой много филми защо? Аз ще съм пръска. Братска, да, точно това е. А ти спориш и това не. О, не. О, бележка! Бележка! О, шест! О, шест, обаче шест. Добре, брат, ето взимам и някакво. Баго! О! Ама да Добре сме. фака, още две бележки остава. Някакво, о, шит, някой ми писа, о. Де ти е бапутката? О, бате. Добре, това е достатъчно. Да, достатъчно.